малко ме напрегнато, защото предните мачове ние бяхме единственият отбор, който игра 3 мача. Не знам дали го забелязаха. Всички други играха по един. Нали? И присъствахме на някакъв фарс, който го разиграха отбора на Надин. Вчера матча с съдийството с Одесос беше също някаква оговорена работа според мене. Но това са нещата. В края на краищата радвам се, че успяхме да се преборим и бих искал тази титла да я посветим на варненската публика и на варненския футзал, на всички отбори от Варна, защото все пак това е в момента положението е такова, че тук е единственото място в страната, в което се развива този спорт. Това никой не го знае, но в средата на годината нашите спонсори при одобрен бюджет и направен план и разходи ми съкратиха наполовина, не наполовина, 70% ни съкратиха бюджета, но трябваше да се направи всичко възможно да продължи и така работим.